Сега господин Чуколов. Уважаеми колеги, родината ми България, за съжаление, е една от водещите страни по застаряващо население в Европа. След края на студената война младите хора от нас, подмамени от обещанията за хубав живот на Запад, вкупом се втурнаха да ви мият чиниите и у нас останаха само старите им родители. Идеята ви за удължаване живота на възрастните хора е страхотна. Кой не желае това? Но преди да се замислите за използване на нови информационни и комуникационни технологии, от сърце ви умолявам да осъзнаете факта, че в България пенсионерите живеят с пенсии, равняващи се на 50 евро месечно. Толкова заделя за тях социалното правителство на Българската социалистическа партия. Това е факт. Обръщам се към представителите на ПЕС в тази зала. Дами и господа интернационалисти, давате ли си сметка какво са 50 евро на месец за един пенсионер, който се е трудил честно и почтено през целия си живот? Давате ли си сметка, че с тези 50 евро трябва да се изхраниш, трябва да купиш храна и то на цени съразмерни с европейските? Давате ли си сметка, че пенсионерите в България изключват телефонните си постове, защото не могат да платят зверските такси към българската телекомуникационна компания, която беше приватизирана криминално? Това е една гавра за тях по начина, по който се поднасят нещата, да повишите тяхната информационна обгриженост. Замислете се първо да повишим тяхната финансова независимост, защото пенсионерите в България до голяма степен не са от цигански произход и съответно те не се надяват, че ще получат каквото и да е безплатно. Благодаря ви за вниманието.